Здравейте! Сега накратко ще ви запозная с дистанционните, които се предлагат на нашия пазар за телевизорите марка TCL. Различни модели са, но с еднакви основни функции. Тоест, всяко едно дистанционно може да управлява всеки един модел от телевизорите, няма значение дали разбъркано или не, с основните функции: пущане и спиране, спиране на звука, навигация на бутоните, увеличаване и намаляне на звука, сменяне на канали. Това са основните бутони, което едно от дистанционните да вземете, ще управлява вашия телевизор с тези функции. Но вече различното е, че всяко дистанционно има допълнителни функции спрямо телевизора, модела на телевизор, който имате. Така че редно е да си закупите, да си вземете дистанционно, ако се налага, което да изпълнява пълноценно всички функции на телевизора. Дистанционните на TCL са два модела. Едните са инфраред, които са за по-старите модели телевизори, и инфраред плюс Bluetooth. Инфрареда е светлинна връзка, Bluetooth е радиовръзка. Това дистанционно е за смарт телевизори. Това дистанционно също е за смарт телевизори и това дистанционно е за смарт телевизори. Това дистанционно не е за смарт телевизори, но управлява 100% основните функции на смарт телевизорите без смарт функциите. Не всички, без някои от смарт функциите. Дистанционните също се делят на два вида. Единият вид са оригинални на нашия пазар, другия вид са заместители. Разликата между оригинално и заместител е почти нищожна. Оригиналното си оригинално, но в момента на пазара вече се предлагат и много супер качествени заместители. Пред вас този и този модел са еднакви. Това дистанционно е заместител, това дистанционно е оригинално. По какво може да се познае едно дистанционно дали е оригинално или заместител? Много лесно. Сваляйте капачето на батериите. Аз предварително съм го свалил. И гледате отзад. На оригиналното дистанционно има сериен номер. Ето го къде е, и всички необходими данни за него. На заместителя няма нищо. Но, пак подчертавам, това, че е заместител, не означава, че няма да ви върши работа. Оригиналното дистанционно струва в пъти повече от заместителя, а заместителя си работи идеално и надежно. Така. За да си изберем едно дистанционно правилно, това, което е за вас, може да го изберем по два начина. Първият начин е да си го познаете. Това е най-лесният начин. Виждате кое е на снимката. Влизате в нашия сайт distanционno.com. Влизате на категория дистанционни TCL и виждате всички модели, които предлагаме. Това са тези, които снимам в момента. Познаете ли си го, веднага си го поръчвате. Ако обаче не знаете кое е вашето дистанционно, минаваме към втория начин. На всеки телевизор на гърба има сложена лепинка, на която пише модел и данни на телевизора. Сега ще минем към компютъра. Тук съм показал моделите дистанционни, които се предлагат на най-различни сайтове. Както виждате, това са тези, които снимах преди малко. Сега отиваме в нашия сайт distancionno.com, за да ви покажа как се търси дадено дистанционно. Първо ще отворя една снимка на телевизор, който е TCL на гърба. Ето такава лепинка трябва да има. И има на всеки телевизор.
И виждате, TCL модела в случаят е 43EP640. Влизате в дистанционно.com и си имате, слагате тук в търсачката, пишете 43EP640. Той веднага го показва кое е дистанционното, натискаме търси. Веднага излиза кое е оригиналното дистанционно на вашия модел. Ето го къде е. При нас поръчката е много лесна. Ето тук на телефон, слагате вашия телефон, натискате поръчай и в най-скоро време ние ще ви върнем обаждането, за да уточним подробности по изпращането, закупуването на този продукт. Това е. Дано да сме били в помощ.